Здравейте, приятели на водните растения, водните лилии. Днес в град Плевен температурата е около 2 до 5 градуса. Къде валя сняг, къде дъжд, но снега се стопи. И кое е интересното в момента? Интересното, че ми се задава въпроса, както всяка година, кога да си поставим водните лилии, които са прибрани някъде си. Или казвам по мазета, в складови помещения, в съдове. Така, ето в момента ви показвам на 28 февруари 2022 година, поради тази зима, която пак е една голяма аномалия. Какво е аномалия? Поради различните аномалии в температурните разлики, които дава в момента. Ето, виждате, че в момента вече водните лилии на 28 февруари 2022 имат нови листа. Все още нямат, не виждам да има нови пъпки, но листата се виждат осезателно. Ето, червени листа, тук са свити зелени, светло-зелени листа. Ето, отиваме на другата водната лилия. Също, сгънати на две, това са така наречените водни лилии, които са в момента ново образувани. Какво следва от това? От това следва, че трябва да се извадят водните лилии, които не са си ги сложили в езерото, и да се поставят в езерото, за да може да се климатизират и да се развиват. Така, дано с този клип и отделеното внимание сте ми било полезен. Колкото по-рано поставите водните лилии в езерата, толкова по-добре. До нови срещи!